Благодаря за представянето. Благовест Лалбонов се казвам. От Пловдив съм и завърших техническия университет там. В момента работя в ABB и съм днес тук и много ще се радвам да ви направя презентацията, която ще видите. Тази презентация ще е на тема две неща и две качества, които един инженер трябва да има. И аз смятам, че един инженер изгражда в учението си, които всъщност му помагат да стане по-успешен в това, което прави, или в случая инженерната дейност, която би правил. Но както е валидно за инженерите, нещата вече ги виждате, са валидни за абсолютно всички. Просто трябва да се опитаме да бъдем малко по-разбиращи, да търсим разбирането и съответно да се опитаме да бъдем последователни. С тази картинка някой съгласен ли е? Инженерите, дали сме следващата стъпка в еволюцията? Имаме thumbs up един път, 3, 4, 5, добре, по-малко от 1%. Всъщност, аз се гордея в крайна сметка, че съм инженер. Не е лесно следването, определено. Успях. Сигурен съм, че всичките вие ще успеете, стига да го поискате. И двете качества, които всъщност ще говорим, със сигурност са ми помогнали в това нещо. И сега ще ви поговоря за тях. Първо обаче ще започна с една история. Това е един човек, който е бил мой колега в началото на 20 век. Името му е Хюго Штоц. И той е бил най-обикновен електротехник, по принцип, преди стечението на обстоятелствата, за което ще видите на следващия слайд, който всъщност е ходил от врата на врата по заявки, тъй като предпазителите на хората са изгаряли. И през 1900 и преди 20-та хората всъщност са използвали само предпазители с стопяема нишка. Тоест, изгорили предпазителя, на всичкото отгоре само електротехник е можел да отиде, да изчисли точно каква нишка трябва да сложи. Предполагам, повечето от вас имат вили на село, които знаете за какъв предпазител говоря. Този човек, изключително много се гордеем с него в нашата фирма, тъй като той е първия, който е седнал и се е замислил защо аз трябва да ходя от врата на врата и да им сменям бушоните, при условие, че тези бушони какво правят? Те изключват веригата. Изключват веригата, защото евентуално има претоварване, което води до повишаване на тока, или евентуално има късо съединение. Как мога аз да спра едно късо съединение с магнитен изключвател? Как мога да спра едно претоварване от веригата с термичен превключвател? Изключвател, извинявам се. Що да ни ги сложа двете неща в една кутийка и да го нареча това автоматичен прекъсвач, който просто с едно кликане всеки един човек, вместо да ме вика мен да отида там и да му сменя така наречения бушон, той просто ще штракне и електричеството ще се върне. Доста дълъг път е изминал прекъсвача от това, което е влязло за първи път в производство и в масова употреба до днешни дни. Това всичко са значимите дати, в които моята фирма е допринесла за развитието на това нещо. Двете качества, на които ще се върна пак, разбирането. Може би за разбирането няма какво да ви добавям повече. Човека определено смятам, че е разбирал от това какво прави, за да го измисли. Къде е обаче последователността в цялото това нещо? Един инсайт, така да го нарече, който няма да го видите в никой учебник и няма да го видите дори в Википедия. Втория прекъсвач, който виждате, черния, който е влязал официално в производство и е бил патентован през 1928, всъщност е бил представен на едно такова подобно изложение на както сме днес в Германия. И това изложение е било преди да бъде официално представен прекъсвача, който го виждате, първия, който е абсолютно 100% заместител на бушона, такъв къвто го знаем от село. Защо обаче не е патентовал първо това, а е патентовал първо прекъсвача тип бушон? Последователното мислене, което е приложил, всъщност, за да имплементираш нещо като втория тип прекъсвач, който е изключително близко до разполагане на компонентите вътре в самия прекъсвач, до това, което използваме днес, тогава е трябвало да се направи абсолютно ново табло, абсолютно нова инсталация. Т.е. за да не го сменяме, измисляме нещо, което е подходящо за тази конкретна ситуация.
Не знам доколко ме разбрахте, следващия пример обещавам, че ще е малко по-добър. Разбирането. Двама души ще ви представя, това няма да питам кой, това е Уолт Дисни. Един човек, който определено е успял, тъй като искам да говорим за успеха и за това, кои качества могат да ни помогнат да станем по-успешни. Уолт Дисни определено е един успял човек, според мен. Малко по-възрастната аудитория или родителите ви, най-вероятно, имат не един или два детски спомена, красиви детски спомена с нещата, които този иноватор в анимацията всъщност е измислил. Мики Маус и така нататък. Нелек живот, изключително много рискове, изключително много провали. Мисля, че е фалирал 5 или 6 пъти преди всъщност да успее и преди да бъде признат изобщо. Този човек, Милко Калайджиев ли? Не, Милко Калайджиев. Никола Тесла. Също един смея да твърди успял човек. Инженерът на инженерите за 20 век. Един от хората, който е бил в борба, изключително люта борба с Томас Едисон на тема променливия срещу постоянния ток. И има редица патенти, които днес живота ни без тях е немислим. Тоест, двама души, които определено са изключително успешни в това, което са правили и са успели. И двамата са поемали изключително много рискове. И сега ще ви кажа за един от примерите, които Тесла, примерно, е поел риск. Именно в борбата срещу Томас Едисон, правия срещу променливия ток, Никола Тесла и неговото иновативно откритие, променливото електричество, са били изключително жестоко нападени на тема, че това е нещо изключително опасно. И един от примерите, които тестовете на живо, които Никола Тесла е направил, е всъщност да свържи една верига и да хване с двете си ръце два проводника, така че електричеството да премине през него и да светне една кружка. Доказал го е, бил е жив и много години след това и е направил още много открития. Той е успял. Рискувал ли е? Рискувал е. Сега, както Уолт Дисни е рискувал и се е провалял няколко пъти, може ли същото нещо да си позволи един инженер преди да успее? Може ли Никола Тесла в този случай да се провали 5 пъти, преди всъщност да разбере, че електричеството наистина ще мине през него и няма да му се случи нищо? Мисля, че въпросът е риторичен, най-вероятно не. Аз лично не бих рискувал, ако няма разбиране. Човека преди да рискува, трябва да седне и да си напише домашното, да знае какво прави, за да знае, че рисковете са напълно оправдани. Това е инженерната професия, според мен. Сега, за да говорим за последователност, откъде ще започна? Какво може да измисли един творец, да кажем, сам вкъщи през 1975 година в Лондон? Какво би могъл да измисли? Може да измисли, примерно, Бохемската рапсодия. Един рок хит, който най-вероятно абсолютно всички от аудиторията са го чували. Нещо доста готино. Три жанра са поставени в една песен. Готино нещо. Какво може да измисли един творец сам вкъщи 2010 година в Стара Загора? Понеже сме на тема музика, някой може ли да предположи кое лице ще видите? Някой знае ли го този човек? Кой? Той го пише. Джорджано. Между другото, и двамата сами си правят текстовете, сами си правят музиката, сами си продуцират това, което правят. И двамата хитовете определено са им разпознаваеми. Успех. Можем ли обаче да съпоставим едното с другото? Аз смея да твърдя, че според мен по-скоро Фреди Меркюри е малко по-добре от Джорджан. Защо ви го казвам това? Много е лесно да видим голямата картинка след свършен факт. Да видим, че ако се поставя на мястото на Фреди Меркюри, аз бих пожелал много по-големи успехи, отколкото ако се поставя на мястото на Джорджан. За да сте успешни инженери обаче, това нещо трябва да се опитвате да го видите предварително. Преди всяко ваше действие или бездействие да се замислите за това какво всъщност ще даде като резултат. Да виждаме голямата картинка. За да избягаме от примерите с музика, а да се фокусираме по-конкретно в инженерната дейност. Инженера на инженерите за 21 век. Така се говори за този човек. Знаете ли кой е? Знаете, кой е? Илон Мъск, точно така.
Илон Мъск, преди малко едно момиче спомена за него всъщност, че е един от най-готините умове на 21 век, инженерни или нещо такова каза. Аз ще ви покажа няколко от проектите, по които е работил Илон Мъск и ще ви разкажа доста кратко за някои от успехите му. Илон Мъск всъщност е започнал с програмиране и сам се е научил на програмиране на 12 годишна възраст. Веднага го е приложил това нещо и е създал една електронна игра. Това нещо, за да съм в духа на предната презентация, с икономиката, естествено няма да си го държим, а ще го продадем. Продал го е за 500 долара. След това всъщност Илон Мъск е следвал, станал инженер, преместил се от Канада в Щатите и всъщност е видял новостта. През 1995 година или началото на 90-те години всъщност е видял, че интернет навлиза, компютрите навлизат в ежедневието на хората. А хората все още получават вестниците си с някой, който кара колело в Щатите и го хвърля пред вратата му. Човека си стои вътре на компютъра, някой му хвърля вестника пред вратата. Светнала му е лампичката и е казал, аз ще работя за онлайн нюспейпер или вестник. Онлайн вестник, нещо, което човека ще го вижда пред него. Всъщност това е инвестицията му. Първата инвестиция, която е направил е Zip2, което след като го е развил от нулата, го е продал за 22 милиона. И го е продал на Compaq. Инвестиция веднага след това. Абсолютно идентично. Хората купуват и продават изключително много, правят изключително много сделки, но за да се осъществи една сделка тогава, е трябвало американците да се подпишат чека, да го изпратят по почтата, някой да го получи този чек, да отиде до банката и да го осребри. Решението X.com. Всичко това нещо става онлайн, всичко това нещо става пред компютъра, всичко това нещо го продава, създадено от нулата, за 180 милиона. И го продава на PayPal. Това вече най-вероятно свет на лампичката. X.com е всъщност купено от PayPal за тази сума. Която сума той веднага отново инвестира в следващия проект. Какъв е следващия проект? Хората искат space туризъм. Или т.е. междупланетарен туризъм. Но единствените в момента, които инвестират в това нещо, са правителствата на различните държави. И правителствата на различните държави разхищават изключително много пари. Инвестираме в един проект, който намаляме стойността за инвестиция в такова нещо и е успял. Естествено, от четвъртия път. Не естествено, но провалил се 3 пъти. От четвъртия път е изстрелял ракета в космоса. И на следващата сутрин са му се обадили и са му предложили от НАСА договор за 1,5 милиарда долара. Последователност. Всеки един проект, какво искаш да направиш, разбирането, прилагаш го, съответно ретърна. Да. Заключение. Разбирайте. Илон Мъск казва, рискувай, но зад делата му стои разбиране и последователност, без които той нямаше да е толкова успешен. И е казал нещо друго, с което ще закрия моята презентация и ще ви кажа, както и той е казал, обичайте това, което правите. Харесвайте това, което правите, защото ако е наистина така, вие постоянно ще мислите за него. Постоянно мислейки за това нещо, вие ще си задавате въпроси. Защо? Как? Защо? Как? Защо? Как? Отговаряйте на тези въпроси и ще получите разбирането. Мислете за голямата картинка и ще получите последователността, ще получите и успеха. Благодаря ви и очаквам въпроси. Въпрос ми е следният. Видях на 2 пъти в презентацията сам вкъщи. От личен опит, 2 от нещата, които можеш да направиш, когато искаш да научиш повече или да се подобриш в инженерата или в която и да е сфера, едното е да седиш вкъщи, да се ровиш в учебници, книги, справочници, тюториали и така нататък. Друго, което можеш да направиш е, както сега тук, да дойдеш да се срещнеш с хора, да общуваш с тях и да обменяш опит. Какво е твоето виждане? Как ти би съместил двете? И се взаимно изключваш ли се, допълват ли се, процентно нещо такова? Как виждаш нещата? Като разделяне? Разделяне, съвместяване.
Ще се въздържа да ти дам точната пропорция, защото това е моето мнение. Да, за лично всички положения съм напълно съгласен. В случая го дадах като пример, просто че и двамата са направили конкретните хитове «Отиваме на купон» и «Бохемската рапсодия», са ги направили сами, сами са писали текст. Да, обменяйте опит. Между другото, интеракшена между хората е изключително полезен, стига естествено да имаш базата. Всеки един от вас, това е много добър въпрос, между другото, трябва да намерите баланса доколко и до кога трябва да учите, за да разберете нещо и оттам нататък да градите от взаимен опит. Това наистина е така. Но със сигурност първото нещо е да си напишеш домашното и да си прочетеш учебницата. Нямаш ли го тук, колкото и да го слушаш, то ще влиза и ще излиза от едното в другото ухо и така. Благодаря. Моля. Така, още някой въпрос? Не се притеснявайте. Аз имам един въпрос. Кога според теб инженерите спират да учат? Кога инженерите спират да учат? Ами, надявам се да не спират да учат. И честно да ви кажа, имам един много хубав пример, който, понеже виждам един колега, с който съм учил заедно в електротехникума в Пловдив. Всъщност Васил го изпитваха в 10-ти клас. Васил е преподавател в момента в техникума по електротехника в Пловдив. Спомням си един час по измервателна техника, в който госпожата му зададе един въпрос. Защо пренасяме електричеството с високо напрежение? И Васил, естествено, понеже е човек, който разбира, започна да отговаря: ами загуби, падове на напрежение, едни формули, за да разпъва, за да прави. И госпожата се искаше нещо повече, нещо повече. Кажи ми нещо друго. Най-практичното нещо, защото го провеждаме това електричество, е защото ако искаме да провеждаме при ниско електричество, трябва да използваме едни проводници, които са по-дебели от света. Това е просто. Няма кой да инвестира в това нещо със е такъв проводник, при условие, че може да инвестира няколко хиляди лева в един трансформатор и да използва е такъв проводник. Това е всъщност. Размера на проводника е най-определящото нещо и е най-близкото както до практическата мисъл, така и до икономическата мисъл и до смисъла на всяка една инвестиция. Тоест, не знам доколко хвана всъщност, но това е нещо, което аз научих в 9 или 10 клас, един от двата, и точно това ме изпитаха на интервюто ми, за да стана част от ABB. Това беше въпросът: защо пренасяме електричество при високо, а не при ниско напрежение? Аз го отговорих естествено, казах както физическото обяснение, така и икономическото обяснение и ме взеха. И в момента съм тук. Не спирайте да се учите и винаги бъдете open-minded, с отворена мисъл. Не знаете в кой момент, в кой клас, в кой курс ще научите нещо, което може да ви помогне в бъдеще. Така, благодарим за отговора. И да питам упоритостта. Моля? А упоритост не може да... Слагаш ли я при двете, съответно при последователност? Упоритостта е свързана с думите на Илон Мъск, с които заключих. Обичайте това, което правите. Ако не го обичате, просто го зарежете. Всеки човек има своите неща, които харесва и не харесва в живота. Намерете това, което харесвате. Силно се надявам вече да сте го намерили. Силно се надявам да виждате нещо хубаво в инженерството, нещо хубаво в това, което смятате, че ви предстои, нещо хубаво в това, което е в момента, и мислете за него. Оттам ще дойде и упоритостта. Но ако не харесвате нещо и не обичате това, което правите, просто го зарежете. Добре, благодарим ти за презентацията. Благодаря още веднъж.